You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Your grace inbounds the deepest waters. Your soaring hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Здравейте, представете се. Здравейте, аз съм Димитър и Боби Новаков. Кажете нещо за изминалите дни. Дните бяха много енергични, изпълнени с много преживявания, нови запознанства и Духа на Бога се движеше по много чудесен начин сред младежите. Много емоции, много приятни духовни преживявания, много игри, много хубави връзки, прекрасни младежи, невероятно време и Божие благословение. Моментът, в който си каза, заслужава си. В самото начало, когато всичко пристигнахме, всичко беше пълно, времето около огъня, времето в молитва,
видях как призиви слизат върху младежи и наистина всичко това се заслужава. Аз бих казал, че това беше времето, в което видях как младежите потъват наистина в молитва, как сякаш Христос влиза наистина в сърцата им и те се предават на това послание на Евангелието, което успяхме с Божията помощ да споделим. И за мен това беше най-важният момент и най-съкровеният за мен в тази конференция. Благодарим ви. Здравейте, Давид се казвам. Кажи ни нещо за конференцията. Как си прекара? Значи, конференцията ни беше уникална. Благодаря за пастора, че всичко беше страхотно хубаво. Някой момент, който няма да забравиш? Моментите, когато пеехме, хвалихме Господа и по време на молитва видях, че и млади хора може да се дадат на Господа и Господ да работи с тях. Би ли дошъл отново? Всеки път. До тогава. Чао! Здравейте, казвам се Богомил и съм на 20 години. Кой е любимият ти момент? Любимият ми момент беше общението с всички и това как всички се надъхваха, прекарваха време заедно, забавляваха се и се насърчаваха да са по-близо до Бога. Би ли повторил това преживяване? Абсолютно. Здравейте, аз съм Дани, на 14 години съм. Кажи ни нещо за конференцията. Кое беше момента, който ти е любим? Службата с Борислав Новаков. Боби. Би ли повторил? Да. Hallo, mein Name ist Isai und mein Lieblingsmoment war der Lagerfeuermoment, weil da war es schön und angenehm, da konnte man Marshmallows machen und ich fand es sehr cool. Hallo, ich heiße Stojan, ich bin 15 Jahre alt. Ich freue mich, dass ich hier sein dürfte. Jeder Moment war so super. Es hat so Spaß gemacht, alle Kinder waren so respektvoll. Zum Glück dürfte ich hier sein. Es hat mir alles super gefallen. Alles ist gut. Здравейте, аз съм Симон, на 18 години съм. Как си прекара тук? Беше страхотно и всичките неща, където исках да станат, станаха и това много ме зарадва. Намерих и нови приятели, това много ме зарадва. Амин, Господи да се. Здравейте, аз съм Ами и съм на 14 години. Кой е любимият ти момент от конференцията? Лагерният огън беше страхотно. Имам си нова приятелка, Тани. Здравейте, аз съм Павел. Кой е любимият ти момент от конференцията? Като пастите се молиха за нас и ни благословиха. Благодаря ти. Усмихвам се, смея се, даже съм щастлива. Но има нещо, което липсва. Нещо като светлината в мрака. Защо го казвам, въпреки че съм толкова щастлива ли? През деня съм усмихната до очи и пълна с добра енергия. Но после се стъмнява, идва мрака. Нещо в мен се разширява, болката в мен става по-голяма. И се питам, какво ли е истинска обич? Дали е мама, която ни готви любимата храна, татко, който работи непрестанно за нас, баба и дядо, които ни гледят, или пък приятелите, които ни подкрепят. Но какво ако има някой там отвън, който ни обича стотици пъти повече от всеки друг, дори и ти да не го обичаш? Ако има някой там отвън, който би си дал живота за теб, или пък вече дори го е направил. Ах, трябва ми отеха. От някой, който ме разбира и не ме съди. Който просто ще ме прегърне и ще ми изтрие сълзите и ще каже, тук съм, винаги съм с теб. Че го боли толкова много, когато и мен ме боли. Че той се грижи, аз и семейството ми да сме добре. Който ме пази, дори аз да не го виждам. Една вечер, когато се причупих и плаках толкова много, че едва дишах, усетих нещото, което ми липсваше. Така наречената светлина в мрака. Той дойде, прегърна ме, усетих топлината му. Той изтри моите сълзи и ми каза, тук съм, Исус Христос. Той беше нещото, което липсваше в живота ми, душата ми. Той беше нещото, което липсваше на самата мен. Той е моята светлина в мрака. И той е истинска обич. Това, че той умря на кръста и след това възкръсна за нас е обич. Че ни прощава колкото и да сме го наранили, е обич, която няма да получиш от никой друг. Да, той е най-истинската чиста и мощна обич, която съществува. Исус Христос.
Браво, браво. Благославяме те с духа на Господа все по-силно да те води, да те използва и ти да пишеш за Господа, да твориш за Господа това, което чувстваш със сърцето си и с духа си и да насърчаваш точно това ново поколение, в което Бог прави избори, които издига водачи, лидери, хора с таланти, които да служат на новото поколение. За мен е чест и привилегия да чуя нещо такова днес, толкова много съм благословен и насърчен. И както каза Давид, ако не бяхме тук, бихме могли да бъдем на различни други места и да правим 100 различни други неща. Но ние днес сме тук и чухме нещо, което бихме пропуснали. Но благодарим на Бога, че сме заедно и това време ще бъде незабравимо. А когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, Галатяни 1.15 се казва, и в псалмите също се казва, че Бог ни е познал още от утробата на майка ни. Така че лодчето на този лагер е избран. И вярвам, че Господ ни е избрал с определена цел. Господ ви е избрал с определена цел. И да знаете, че Той ни е познал още в утробата на майките ни. Той знае пътя ни и за съдба сте призовани на този свят. Има съдба от Господа определена за вашия живот. Как се казваш? Йони. И ти ли присъства на конференцията? Да. И какво запомни? Не знам, но помня много. Добре. Добре. Как се казваш? Йони. И ти ли присъства на конференцията? Да. И какво запомни? Не знам, но помня много. Добре. Yeah. Shady. Aftermath. G.